към проблемите на София, как ще се управлява София, след като във вчерашния ден Спаси София напусна мнозинството и напусна коалицията, в която участваше в Столичния общински съвет и оттегли доверието си от кмета Васил Терзиев. При нас е Борис Бонев, председател на Спаси София. Здравейте! Добро утро и Христос воскресе! Истина. Воскресе. Свалихте доверието си от кмета Васил Терзиев. Защо? Защото градът е в застой. Защото кметът се отмята от дадените предизборни обещания, от предизборната програма, която заедно направихме, представихме и на база на която хората ни гласуваха доверие. И защото не спазва коалиционното споразумение, под което самият той си е поставил подписа. В крайна сметка това са един тип ангажименти, които се поемат в политиката и в живота. Би следвало да има, как се казва, достоинство на отношенията и спазване на поетите ангажименти. Кажете, когато те не се какво спазват... визирате точно като неспазени ангажименти от коалиционното ви споразумение? Например, приоритетите на това управление. Там много ясно бяха записани, че приоритетите ще бъдат инвестициите в кварталите, чистия и зелен град и честното и добро управление. Вместо това, по всяка една от тези теми, ние виждаме обратни действия. Ако започна от последното. В Столична община, например, действа паралелна община. Имате избраните, назначени заместник кметове, служители на администрацията. Това е легитимната администрация, легитимната власт. Зад тях обаче има един кръг от хора, от консултанти, от хора от щаба на Васил Терзиев, които той си ги назначи на ни измислени позиции, наречени съветници на кмета. И това са всъщност хората, които взимат решения. Господин Бонев, може ли сега хората да ги назовем и решенията, Разбира се, Адриана Попова мога да ви я назова. Коя е тя и каква е? Адриана Попова беше шефката на щаба на Васил Терзиев по време на предизборната кампания. После той си я назначи без конкурс за главен секретар на Столична община. Това е избор с конкурс. Длъжност, която се избира с конкурс. По принцип, да. Но беше назначена без конкурс, като временно изпълняваш длъжността. Без да ни каже на партиите. Ние научихме от случайно по коридорите, като и видяхме табелката, че е назначена. И в момента, в който и изтекоха 6 месеца, в които тази жена можеше да бъде главен секретар, беше командирована при направление архитектура и градоустройство, където е главният архитект, за да коли и беси и да се саморазправи с цялата администрация. Чакайте, дайте сега коли и беси, какво означава? Изполуволни абсолютно всеки смислен човек в тази администрация. Как тя го уволни? Каква позиция заема, която й позволява да Много добър въпрос. И аз това искам да попитам и не съм получил отговор вече година и половина, откакто задавам този въпрос на самия Васил Терзиев. Защо Адриана Попова и още няколко други такива човека взимат решения кой да остане на работа, кой да бъде назначен, какво да се върши, какво да се работи? Експертиза, тя от какво разбира? Нямам представа също така. А защо смятате, че тя е овластения човек? Защото това е реалността, защото тя е тази, която казва какво да се прави в тази община. Има ли документи, които доказват, че Адриана Попова в качеството и там на съветник има 3000 служителя. Уволнява хора? Тя може ли това да го направи? Разбира се, че тя не може, защото не е никаква чисто над позиция там. Но хората, които са под нея, хората, на които тя казва какво да правят, те са тези на позиция. На кого дава разпореждания? Има 3000 служители на Столичната администрация, които ще ви потвърдят тези мои думи. На цялата кого администрация е наредила? Кажете 3 души, позициите им, не имената им, на които е давала разпореждания. Тя се опитваше включително на Илиян Павлов, заместник кмета по транспорт от Спаси София, да му дава нареждания какво да прави и какво да не прави. Аз твърда, че тя е една от причините, поради които Димитър Петров, така наречения Митко Светофара, за който ние разкрихме, включително, че системата за управление на трафика и на видеонаблюдението е пробита изцяло и включително заплашва националната сигурност, ние повече от 1 година този човек не можем да го уволним. 12 години не сменяем директор. Дирекция, който сте наследили от администрацията на госпожа Фандъкова. 12 години не сменяем директор на тази дирекция. Абсолютно гербаджийско попълнение и кадър. И изведнъж не можем да го освободим, въпреки че би трябвало всеки един ръководител да има право да си избира непосредственият екип. Ама това е същия човек, който пък има доклад срещу вашия заместник кмет, който напусна заедно с вас. Сега да ви кажа няколко неща. С няколко конкретни теми, включително това, че пари, които общината е вземала през годините, 120 000 лева, за да си върши някаква фирма дейностите, сега са били опростени. Няма такова нещо. Докладът е пълен с лъжи и клевети. Съм сигурен, че това нещо ще се покаже, въпреки че очаквам и обвинение дори да му се повдигне на Илиян Павлов, който си подаде оставката вчера, но съм сигурен, че накрая истината и справедливостта ще възтържествува, защото аз нямам съмнение, че не са нарушени никакви правила. Това са клеветнически твърдения на този... проверява ли го? Проверява го, всичко го проверява. Само Висша българска агенция по храните и нас още не са почнали да го проверяват. Всички останали го проверяват. Дайте само да подредим разговора и да минем през тези паралелни структури. Тази дама, Адриана Попова, тя е от най-близкото обкръжение на кмета. Възможно ли е тя просто да изпълнява неговите нареждания? Не изглежда така. По-скоро изглежда, че много често той изпълнява нейните нареждания. А тя откъде е толкова овластена?
Ами, предполагам, че когато някой е много пробивен, му се получават нещата. Вие няма как да не знаете нейната биография, откъде идва, с кого е работила преди това. Въобще, какви са връзките и преди това? Как попада в общината? Въобще, как става някакъв министър, доколкото знам, е била заместник министър по електронното управление. Кабинета на Кирил Петков. Не съм сигурен, може би да. Била е съдружник в фирми с Иво Прокопиев. Това са някаква информация публична, която има за нея. Моето впечатление от работата ми с нея в рамките на кампанията, когато... Ето, давам ви директен пример. В рамките на кампанията Спаси София, предизборната кампания, нашата теза беше, трябва рязко, силно и категорично да се атакува ГЕРБ, да се атакува модела на ГЕРБ, начина, по който се управляваше Столична община. Насреща имахме едно така въртене, неяснота, липса на решителност. Ма не е правилно, те хората не искат ГЕРБ да бъде атакуван, те не искат конфликти, не искат такива неща. Ма чакай малко, какво значи това? 20 години този модел унищожава този град и вие ми казвате, че сега не трябва да го атакуваме и рязко да го демонстрираме пред всички, да го демонтираме. Напротив, обаче някакси тогава ГЕРБ и то по нейна воля не трябваше да бъде атакуван. Разбира се, Спаси София си го атакувахме, защото няма да се съобразяваме с подобен тип поръчки, при положение, че за нас основният политически враг в София е ГЕРБ. Поръчки на нея кой поръчва? Чии интереси представлява тази жена? Нямам представа. Ама по действията и какво мислите? Къде водят вашите заключения? Водят я към провал на кмета Васил Терзиев и провал на цялата тази антикорупционна общност, която за първи път от 20 години имаше шанс да избере кмет на София. И този кмет трябваше да бъде тази огромна промяна, рязка, драматична промяна на този град, от който този отчаяно се нуждае. Кои са другите от паралелната държава? Държава не, а паралелната община. Има съветници в ресор екология, които казват какво да се случва. Показателно... Това не е легитимно. Това са хора от екипа на кмета. Защото подписа и отговорността е на заместник кмета. Не на някакъв човек, който не е на никаква официална административна позиция. И когато човека, който носи отговорността с подпис, е принуден да подписва неща, които някой друг неизвестен, неизбран, нелегитимен му казва, това е проблем. И най-важното, това не е модела, който ние очаквахме, това не е управлението, което ние очаквахме. Така че като ме питате защо свалихме доверието от Васил Терзиев, след като година и половина се опитвахме вътрешно да санираме всички тези проблеми, да обясним, че има проблем. Правихме коалиционни съвети, призовавахме лидерите на ПП и ДБ също да се намесят много по-активно. Предлагахме дори, забележете колко абсурдно звучи това, преговорен екип между Спаси София и кмета и неговият екип. Тук последните месеци преговаряхме. И то защо? Защо са ви необходими такива екипи? Не си ли говорите това искам да кажа. Преговаряхме, за да видим дали има поне ни 10 неща, които бихме могли да свършим като приоритети, които са важни за Спаси София. Но в контекста на цялото това нещо, два въпроса остават за нас много сериозно открити. Първо, кой натресе главната архитектка новата, защото това е капката, която преля нашата чаша на търпение, беше назначена жена, чиято фирма е била надзор по проектите на Държавната консолидационна компания за 500 милиона за язовирите, които Кирил Петков в качеството си на министър разкри тази далавера, че вместо язовири имаме гьолове. Тя е надзиравала там, тя е била консултант. Дейната фирма е била консултант и надзиравала строежа на Люти дол, Благоевград, пътя, който е свързан с Хемосгейт, където милиарди бяха изнесени в чували. Тази жена беше назначена в един изключително нагласен конкурс и аз това вече няколко пъти го казвам. Ако за нещо съм съгласен с Васил Терзиев, че този конкурс беше прозрачен. Всички знаехме, толкова прозрачен, че всички знаехме, че тя ще бъде назначена за главен архитект. И това е жена, която в 6-те си месеца, в които беше временно изпълняващ длъжността, си позволи да одобри и да пусне строежи и проекти, които дори гербаджиите с цялата си наглост, безобразие и корупционерност не си позволиха да направят. Кажете ми, не е ли иронично първият коментар, след като беше избрана и назначена за главен архитект, да каже: моята цел е борбата срещу презастрояването. Ти, която пусна Синия лъв, Балкан тон, зелени площи в Левски и в Изгрев да се презастрояват, огромна сграда на Шел на България и какво ли още не. И това само за 6 месеца. Всички му казахте около Васил Терзиев публично при това, всички, които го подкрепяте, не го прави, включително от неговата политическа сила, които бяха инициаторите за издигането му. Те излязоха с конкретни аргументи, които говорят за корупционен риск, прокарване на икономически интереси, какви ли не съмнения. И въпреки това той назначи тази жена. Защо? Сега, или много я си я харесва, или
има зависимости. И аз тук мога да си позволя да направя следният. Не твърда, че това е така, обаче, нали, събирайки много доказателства, накрая се оформя една картина. Тя е била главен архитект на район на община Хасково. Хасково знаем в чия територия политическа попада на ДПС Ново начало и на Делян Пеевски. Тя е била надзор на тези... ДПС Ново начало при положение, че кметът на ГЕРБ от години там управлява? Защото цялата зона е на ДПС Ново начало при Делян Пеевски. Самата тя, освен тези фирми, освен язовирите, за които ви изброих, е била надзор и на проекти в пътно строителство, които са изпълнявани от фирми, свързвани с Делян Пеевски под една или друга форма. Кои са тези фирми? Имате ли конкретика в момента? Водстрой беше примерно една от тях. И сега веднага ви казвам, че в деня, в който бившият главен архитект Здравко Здравков беше уволнен, в деня Върховният административен съд върна делото на Васил Терзиев за изборите на първа инстанция, заради някакви нарушения. Дело, което се точи вече година и половина, което тегне като един дамоклев меч над неговата глава. И същевременно, нареждайки всички тези неща, знаейки вас, Върховният административен съд, от кой се контролира, от същия този Делян Пеевски, така поне се твърди публично, нещата почват някакси да се навързват. Че Богдана Панайотова и нейното назначение е била цената на сделка, в която съда да отсъди в полза на Васил Терзиев за изборите за кмет. Само в общината не бяхме чули, че има ново начало. Там има Орлин Алексиев, Красьо Черния, ново начало и кой ли още не, как така. Тези хора мислите, че не се... Бюджета на София е 3 милиарда. Инвестициите са огромни. Вие смятате, че давайки тази ключова позиция в общината на човек, който смятате, че има връзки с ново начало, си откупил делото да не стигне до финал и отстраняване. Няма логика. При положение, че коалиционните му партньори му казват не го прави, при положение, че тя вече беше главен архитект и се провали с гръм и трясък и целият общински съвет я бойкотира, при положение, че има лоша репутация, при положение, че гражданския сектор ня припознава и при положение, че конкурсът не беше припознат от експертите в бранша и той да си я назначи въпреки всичко, това не може да е просто много ми е симпатична, тя ми е близка приятелка. Не може. Не е това. Няма как да го повярвам. На вас какво обяснение ви даде Васил Терзиев, ако сте имали личен разговор по темата? Честен конкурс. Бил честен конкурс. Бил много прозрачен. Е хубаво да има... Октомври-ноември можех да ви назова, че Богдана Панайотова ще е главен архитект, в момент, в който тя обяви, че се... Даже докато още обясняваше, че няма да се кандидатира. Сега обаче вие в действията и виждате ли и проследявате ли връзките му с тези икономически кръгове, които назовахте? Конкретно с нейните действия виждам, защото знам, имам информация, например, че Иван Мирински, този небезизвестен напоследък герой, като Пепи Еврото в строителството, както е известен, той конкретно така силно е настоявал Богдана Панайотова да бъде избрана за главен архитект. Пред различни хора, архитекти, експерти и така нататък. А вие като го казвате това в този прав текст на Васил Терзиев, той какво ви отговаря? Защото това са отново назовани от Продължаваме промяната, брокерите на Пеевски. Няма отговори, разбирате ли? Няма отговори. Или просто се въртим в кръг. Едни опорки се въртят, всичко е честен конкурс, всичко беше прозрачно. Говорите за корупция. Правилно ли разбирам? Не мога да твърда, че има корупция, но със сигурност виждам, че се пускат строежи и се пускаха строежи, докато тя беше временно изпълняващ длъжността, които са скандални, които са проблемни. И ви давам един конкретен пример. Почнахме да чуваме, че този небостъргач фамозен на Черни връх, 215 метров, след 7 години в фризера се е размразил. Зададох въпроси, никой не ми отговори. Трябваше да го повдигнем публично, за да бъде признато, че това наистина е така. Този проект отново се движи в направление архитектура и градоустройство. Преди един месец сме изпратили на Васил Терзиев 3 конкретни предложения. Как да се спре този строеж? Нямаме дори отговор. Строителни интереси, смисъл говорим за 215. Свързани ли с някои от тези ключовите фигури, които назовахте? Не знам, но се твърди, че Богдана Панайотова е имала нерегламентирани срещи с инвеститора на Черни връх, на този небостъргач в луксозен ресторант. Къде е? Кой е този ресторант? Какво значи нерегламентиран? И откъде имате информация? Значи, че докато има снимки. Изпратил съм тези снимки на Васил Терзиев преди повече от месец, на 21 март. И съм му казал, това е снимка на Богдана Панайотова с инвеститора в небостъргача, в ресторант, в мола от среща на това нещо. Тя се среща сама с тези хора. И това, което му написах, буквално беше следното. Смятам, че е проява на изключително лош вкус извън администрацията, без свидетели, длъжностно лице да се среща с инвеститори точно в момент, в който този проект е задвижен отново. Също така,
прави лошо впечатление, че този проект е възможен, защото има тълкователно писмо на един бивш министър на регионалното развитие Савин Ковачев, който позволява тези небостъргачи да се строят. Същия той Савин Ковачев беше съветник на Богдана Панайотова, докато тя беше временно изпълняващ длъжността, и в комисията за избор на главен архитект. Като му пратихте снимките, какво Нямам отговор. Още нямате отговор. И му казах, ти си прецени, това е твое решение, но все още нямам отговор. Подадохте ли сигнали до институциите? Попита ви и вашия колега в Общинския съвет. Подавали сме сигнали за всички безобразия, които Не, безобразия, които сте видяли сега в тази година и половина. Да, ето, например, няколко заповеди на главната архитектка, същата тази, докато беше временно изпълняваща, се обжалват от районните кметове и падат в съда. Така че ние ще защитаваме общественият интерес на всяка цена, тъй като, отново казвам, не подкрепихме този кмет. Не влязохме в тази коалиция, за да получим още от същото. Просто не е това. А провалихте ли се в това, което обещахте на хората, че София ще е чист град, от вълци и титани? Не се справихме, защото един от маркерите, който поставихме още ноември месец на Васил Терзиев, беше новите договори за почистване. Ние нямаме информация какво се случва там. Но имате информация, че так е щял да вземе. Да, той взе в Бургас, взе в Пловдив. Цялата информация, че това ще се случи в София, включително заедно с Вълка. Не, кой ви го каза? Не ви питам за вашия източник, но защо го правите публично? С какви индикации разполагате? За да сигнализираме. Но сериозно ли е това, което знаем? Да, сериозно е това, което знаем. То вече се случи в Бургас и Пловдив. Вижте в Бургас и Пловдив кои са фирмите. И ще ми позволите обаче, може би нещо, което за мен най-много ме боли, знам, че сме на финала, да ви прочета просто два цитата. Първият е на Йорданка Фандъкова от 2019 година. Който обещава лесни резултати в двумилионен град, няма как да ги постигне лесно, но става с работа. Става бавно, а не с магическа пръчка. И втория ми цитат е от Васил Терзиев от вчерашния ден. София не се променя с силни думи на пресконференция, с ежедневна трудна работа. Самият аз също бих искал много от нещата да се случват по-бързо. Но проблемите не могат да бъдат премахнати за една година с магическа пръчка. Съжалявам, господин Терзиев, не си дадох доверието, не си дадох 15 години труд, работа за този град. Не ви ходих по кампанията 4 месеца да раздавам брошури и да агитирам за вас, за да може ерата на Фандъкова да продължи и да се върне. Затова и позицията на Спаси София беше толкова категорична. Година и половина са достатъчно. Стигат, за да преценим става ли нещо от това управление или не става. Ние няма да бъдем съучастници или параван на продължаване на модела на ГЕРБ и на безидейното, страхливо управление на Йорданка Фандъкова. Бойко Борисов и Делян Пеевски ликуват в момента заради това, че вие се оттегляте. Думите са на Ивайло Мирчев вчера в предаването Деня с Веселин Дремджиев, както и най-много ликуват Красьо Черния и Орлин Алексиев, които ще им трябва по-малко икономически ресурс, за да управляват общината. Знам, че заседанията на Общинския съвет са доста скучно занимание понякога, но който се наеме да ги гледа, ще установи, че тези, които истински защитават общественият интерес в парите на софиянци, това сме групата на Спаси София. Ние сме къде отиват парите на софиянци? Дали не отиват при същите хора? Тук е така разковничето. Това зависи от кмета, защото договорите с фирмите за почистване, за строителство, за ремонти се сключват от кмета и не са в компетентността на Столичният общински съвет. Благодарим ви, Борис Бонев. Малко по-късно в ефира на BTV ще чуете и столичния градоначалник Васил Терзиев.